Искате да ламинирате косата си у дома, без да давате излишни пари за ламинация за коса, която вместо да ви помогне, ще ви увреди косата? Touch My Hair имат правилното решение. Терапия за коса само в 4 стъпки. Днес ще обърнем внимание на ламиниращия си шампуан, който е първата стъпка в терапията им за коса. Агресивните шампуани могат да разрушат естествената бариера на скалпа, което да доведе до зачервяване, дразнене, сърбеж, даже косопад. След като скалпът е раздразнен, това означава, че цялата коса ще е раздразнена, защото тя ще загуби своя блясък чрез предъръсте и ще изгуби баланса си. Когато косата е хидратирана и се измива с нежни съставки, светлината се отразява много по-добре и завръща естественият блясък на косата. Нежната формула почиства без дразнене, а ламиниращият ефект изглажда косъма, придавайки мекота, блясък и хидратация. Резултат – спокоен и балансиран скалп и мека и бляскава коса. Ако и вие искате, правилният избор е Touch My Hair.